Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа нещо, което ще ви шокира. Намираме се пред църквата Света Петка в центъра на София, но сигурна съм, че вие сте виждали много църкви. Това, което ще ви разкажа след малко, обаче е съвсем необичайно. Църквата е много стара, тя е построена още през 13 век за Севастократор Александър и до сега съществува. Какво прави тази църква наистина изключителна? Отговорът е много близо и сега ще ви го покажа, за да го видите с очите си. Отговорът е на тази паметна плоча. В тази църква е погребан, според народните предания, апостол на свободата, след като го обесват през 1873 година. Но и това не е всичко, което трябва да знаете за църквата. Смята се, че негови сподвижници са взели трупа му и са го погребали в олтара на църквата. И някъде 80-те години нашия известен писател Николай Хайтов поде инициативата да бъде съхранен този скелет, който се предполага, че е на Васил Левски, но Николай Хайтов е недолюбван от академичните среди, които опонират и казват, че това не е скелета на Васил Левски. В резултат на което скелета е прибран, уж за да бъде изследван и той изчезва. И сега ние не разполагаме с него, а вече бихме могли абсолютно, без всякакво съмнение, да разберем това наистина ли е скелета на Васил Левски, защото може да се направи ДНК експертиза. И ето, това е изключителното в съдбата на тази църква. Аз смятам, че дякона тук е бил погребан и затова правя дълбок поклон пред делото и паметта му.